Ненадейно стана 24 февруари, а предаването Култура БГ с мен Димитър Стоянович и нашите скъпи гости Лъчезар Бояджиев и Венелин Шурелов, с които ще си говорим по една много важна тема, и то е ситуирането на паметниците, публичното изкуство, проблемите с паметниците в пространствата на Запад. И у нас така сме кръстили символично темата, по която ще говорим, но наистина понатрупаха се проблеми, скъпи приятели, но за това след малко. След това ще отбележим нещо много страшно за по-голяма част от зрителите, защото един от идеолозите на джендър теорията, Джудит Бътлър, днес става на 65. Ще говорим с Антонета Колева, тъй като, повярвайте ни, доста, доста интересни неща ще си кажем и някои от вас със сигурност ще научат. Заедно с режисьорката пък Възкресия Вихарова ще научим за проекта Календар на емпатията, посветен на ненасилието в училищата, а Александра Гюзелева е на своята бойна културна амбразура, за да ни разкаже какво ни е подготвила. Здравей, Дими, аз се намирам в галерия Спацио. Тук може да бъде разгледана една изложба, ние ще я разгледаме. Художничката се казва Вихра. Но интересното е, че тези картини на Вихра всъщност не е съществуващ реално човек. Това е персонаж, героиня на един спектакъл. Спектакълът се казва Активно вещество и има премиера тази вечер в център Дерида. Това тук е част от проекта Активно вещество. Малко по-късно ще си говорим с актрисата Диамантова, както и с режисьора на спектакъла Стефан Прохоров. И тогава ще изясним връзката между изложбата, коя и какво се, от какво се вълнува Вихра, и много други въпроси ще си поговорим, защото този спектакъл също има много силно послание, свързано с толерантността. Какво е то? Малко по-късно. Мерси, Шани, доста главоблъсканици ни зададе тук, но и нашата задача не е по-лесна. Напомням, че темата ни е проблемът с паметниците в публичните пространства на Запад, че и у нас. Лъчезар Бояджиев, Венелин Шурелов са тук при нас, хора пряко свързани и с пространствата, където се ситуират паметници у нас, и с доста сериозен международен опит. Да започнем от там, че господин Бояджиев, някакси има разлика между проблематизирането на паметниците у нас и на Запад. Тоест има няколко основни разлики, които трябва да, така, да направим веднага. Ами, значи, първо, нека да кажем така, че от моя гледна точка, публичното изкуство е едно нещо, към това отношение имат паметници, но имаме също така изкуство в публичната среда, които са по-кратковременни намеси и съвсем временни намеси, които са в рамките на една или две години. Значи, публичното изкуство е въпрос на някакъв консенсус. Сега, а когато кажем на Запад и у нас, и двете неща са генерализации. В София има определен вид, има една наредба, която регулира тия неща. Някои от градовете в България, например Стара Загора, копират някои от нещата, използват някои от нещата, но тази наредба в София, която урежда поставянето на нови обекти в публичното пространство, е като че ли за сега някакси работещ механизъм. Дали добре или зле, това е друг въпрос, но е уникален за България. В началото на 90-те години са премахнати някакви законови параграфи в Закона за устройство на територията, което довежда до един хаос у нас. Сега, като се каже на Запад, Запад какво означава? Това е Истанбулия. Навремето се казваше, че пътя ни на Запад минава през Босфора, пак през 90-те години. Или това е Австрия, където не може да има паметник. Значи, там, доколкото знам, наредбите са такива в Виена, че ако някому не е построен паметник до, да кажем, 100 години след умирането на дадения човек, то значи този персонаж въобще не заслужава да има паметник. Което е някакси по друг начин. Във Франция, навсякъде са някакви специфични наредби. Въпросът е следният, че публичното пространство, такова или онакова, в този или онзи град, то е публичен ресурс. Също така, както природната среда, плажа, подземните изкопаеми, планината, то не трябва да бъде изхъбяван тук така, за щяло и не щяло. Не казвам, че трябва да има някакъв абсолютно строг контрол, но сами знаеме, че хубав, качествен паметник е много трудно да бъде направен, още по-трудно е да бъде махнат, ако е некачествен. И вече имаме обицално ухото с паметника 1300 години пред НДК, който, впрочем, аз считам, че
на времето, настрана от идеологически въпрос, който е друг въпрос на консенсуса, но също трудно постижим, е, че той е прекалено модернистичен. Винаги е бил прекалено модернистичен. Винаги е бил със спорна символика. Хората не го харесват и в крайна кажеш... И винаги е бил калпаво построен. Е, такива някакви работи. Да намесим и, както се казва, виден представител от временните ситуации в публичните пространства, авторът на един човек, Венелин Шорелов, но и не само, разбира се, човек с много ясно и ярко отношение към публичното пространство. Наистина имаше и много груби прояви в публичното пространство, особено в Америка, особено покрай случващото се, някакси статуи, фигури, образи на хора, които хората пък протестиращите припознаха като свои врагове, бяха буквално умаскарени. Тук пак се връщам на това, от което почнахме с Лъчо, че някакси не може да разбереме сега Боян Мага, защо има паметник, защо няма. На Самуил светят ли мочите, не му ли светят? Те такива неща, някакси има разлика. Има разлика. Ние сме продукт на мрежата и за това разликите са позаличени. Тъй като това е една структура, в която няма ясен център. Тя затова е създадена. Това са и предимствата. Но благодарение на това ние в момента имаме проблем с йерархиите и с способността изобщо да степенуваме, да отличаваме, да назоваваме важното. И аз бих си послужил с една древна структура, чието остатъци някак си са оцелели все още, каквото е образованието. За да се опитам да разчепкам тази тема. По отношение на словесността, то стартира с едни ченгелчета, бастунчета, преминава в диктовка, след това преразка с елементи на разсъждение, есета, тези, дисертации, изследвания, структурата на езика. Тоест, виждаме някаква възможност за йерархия, която е свързана с едно културно натрупване, с много опит, с много познание, с много наблюдение, с много опити и грешки. И нека ако използваме тази система, да видим къде се намираме ние. Аз мисля, че сме твърде установени на ниво преразка с елементи на разсъждение. Това е доминиращата форма, изразност, практики. И тя всъщност е заразила изключително устойчиво днешното изкуство, не казвам съвременното изкуство в България. Абсолютно съм съгласен и все пак има нещо, което обединява цялата проблематика, независимо за къде говорим тук или някъде другаде, не на Запад. А това е, че политизирането на паметниците е масово явление. И там това е проблема. Ето виждаме, например, тъй наречения Шмайзер, паметника в центъра на София, където не се издигна новия царски дворец, но пък се издигна паметника на освободителя в кавички. И тъй нататък, много са тези... Примерите са много и най-разнообразни. Това, за което Венко Шурил току-що споменаваше, аз го обобщавам с термина визуална грамотност. Това, което ни липсва образование още от началното образование, това, че хората гледат, така и както това, че някой Рито Топлин означава, че разбира от футбол, това, че всички имаме очи и гледаме телевизия, интернет, интерфейса на компютъра, градската среда, не означава, че имаме тази визуална грамотност, която ни позволява да различиме едно сувенирно издание, дигнато в формат на паметник, от някакво нещо, около което има и художествени, и идеологически, и обществен консенсус, което може да оцелее във времето, какъвто, например, е паметника на патриарх Евтимий от Марко Марков от 30-те години. Що се касае до историята там, значи имаш предвид вероятно в Америка и не само в Америка, в Европа колониалното наследство на Европа, колониалното наследство, робството в Америка и така нататък. Паметници, които бяха съборени. Паметници са събарени винаги при промяна в историческата настройка, в обществените нагласи. Но като че ли след една бурна реакция, в частност това движение Black Lives Matter в Америка, в Европа въобще колониалното наследство на Холандия, на Англия и така нататък, като че ли вече се стига до една така малко по-обективна настройка, че по-добре да има конкуриращи се разкази, значи за да не се забрави това, което олицетворява даден паметник, трябва да има конкуриращ разказ, който да обяснява по-добре е така, отколкото да се маха всичко наред.
А в Западна Европа специално стигнаха не само паметници, но преименуват се музеи или центрове за изкуство, съвременно изкуство, в някои случаи в Холандия, най-вече в тези страни с колониално наследство. Връщат се награбени от тук и от там обекти от музеите, за които трябва да се направи нов адекватен музей в една и друга страна в Африка, да кажем. Това са нормални процеси, но в България, докато паметника на съветската армия, който обижда окото и за много хора и от част от едно време, 50-те години, когато загубила войната България, просто си и налагат определени неща. Но мнозина ще ви противоречат. Той е много проблематичен, разбира се, но като че ли той позволява в градинката да се сложат алтернативни разкази, някакви там около него. Сега, но това е въпрос, който трудно ще бъде решен още повече днес и тук, по никакъв начин. Това, което аз иска да кажа, е, че има едно изследване от 70-те години, когато социалистическото тоталитарното общество наложи тази масивна програма за опаметничаване на цяла България, по случай 1300 години България. Изследването е на моята колежка професор Ирина Генова, или по-скоро публикация, която се занимава с архивите за здраве, къде да отидат парите, които партията и държавата иска да вложи в нашето велико минало. И след дълъг дебат се решава, че по-добре е институция на паметта да бъде паметника, защото веднага се вижда, е много ясно, а не музея. И тогава тя прави заключението, паметниците изядоха музеите. Значи това, което на нас не трябва, музея е място, където чрез музейната експозиция, чрез пренареждането и чрез лекции и образователни програми, може много по-профилирано да бъде разказано нещо за историята, много по-профилирано да бъде разказано нещо за естетиката, това, което Венко каза. Всъщност, дебата не е чак толкова сложен. Просто трябва да се води спокойно и с мислене в бъдещето. И с познанията, за които така си говорим. И с очакванията, защото според мен очакванията, доминиращите очаквания за някаква намеса в градската среда са по-скоро за украса, за декорация, за възстановяване на едни образи от миналото предимно, с които често спекулираме. Те компенсират до някаква степен липсата на герои в днешното време. Ние не можем да назоваваме съвременни герои. И затова спекулираме, фантазираме си, съчиняваме си такива фигури от миналото, често конструираме твърде спекулативно, твърде противоречиви фигури и създаваме едни техни илюстрации, които имат за цел една всъщност доста обезпокоителна цел, която аз лично свързвам с линията на патриотичното, на установяването на националното, на укрепването на едни устои на националното самочувствие, които в доста от своите измерения са подменени. И те отново са вторични, защото са отпратени към едно абстрактно минало с доста абстрактни послания. Проблемът е, че миналото си не го знаем много добре и много ясно. И това е обвито в една мъглявина. Да, преразка с елементи на разсъждение. Но онзи ден и покрай дебатите, те са много активни, много живи по отношение на публичното изкуство, си припомних легендата за Прокруст, този бандит-разбойник, Прокрустовото ложе. Ние сме едни прокрустовци в мрежата, които непрекъснато ампутираме или разтегляме всичко около нас според собствените си критерии. Но отвъд това твърде претенциозно наблюдение, видях Тезей, който се разправя с него, срещнал еди кой си герой, еди кой си герой, еди кой си герой, къде са нашите и можем ли ние да конструираме такива днес, да ги разпознаваме, да ги снабдяваме с самочувствие, с увереност, да им гласуваме доверие и да им даваме инструменти, съвременни инструменти, да се изразяват и да съобщават важните неща днес. Добре, един човек е така едно от събитията в България, в центъра на столицата, въобще пространството на място на бившия мавзолей, към него се гледа с много големи очаквания, наистина да се раздвижи именно тази малко съвременна гледна точка към изкуството, защото наистина на всички от дядо Илю Войвода, колкото и да е важен, все пак, нали, той е някакси така една консервативна, важна част от нашата история и публичност, но трябва да има модерно изкуство. Как реагират хората на така различното?
Вашето наблюдение, разбира се. Да, аз съм много вътре в този процес. Почти всеки ден съм там, следя коментарите и изобщо реакциите. Не мога да се капсулирам в една авторска надменност някъде там, да се херметизирам и да кажа, не ме интересува, не ме занимавайте. Напротив, следя и честно казано, така ако ги определим като негативни оценки, коментари, изключително много ми повлияха в развиването на самата теза, в някакви форми на смиряване също личностни, но и успях да изградя доста от текстовете и архивите благодарение на тези оценки. Но, разбира се, от една страна е изключително обезпокоителна средновековната осъдителност, която като един втори пандемичен такъв план развиваме, доста масов. Ние не можем да се отърсим от едно прокурорско, обвинително, минително отношение. Изпълнени сме с куп съмнения и подозрения и много често именно този филтър стои като първа оценка спрямо моята работа. И от друга страна, той действително изпълнява ролята, за която и ти намекна. Мисля, че в целия исторически пласт, цялата тази историческа ос, върху която е разположен един човек, това е едно много специално, много извънредно надграждане, за което вероятно тепърва ще говорим. Много интересно, че до откриването много всички почти студия и медии проявяваха огромен интерес с въпроса кой е един човек, но никой не пита как е един човек. А той всъщност, неговия смисъл след откриването. Тоест, ние нямаме рефлекс да коментираме нещата след премиерата, след откриването. Ние Не се интересуваме от живота на едно художествено произведение, защото обикновено художествените произведения нямат живот. Един човек е жива система. Той има живот и той е изключително интересен. Последни думи, господин Бояджиев. Последни думи, вижте, значи последните 3 години София живее с площадката навън, така или иначе, по един и друг начин, площадка Мавзолей. Очаквайте и нови инициативи в тази сфера, които, мисля, съвсем скоро ще бъдат обявени публично. Просто това временно-съвременно е територията, на която могат да се експериментират, опитват много различни неща, както като жанр, така и като локация, така и като послание. Това е. Много ви благодаря за това гостуване. Дано, наистина имаме малко повече точно да се лишим от тази средновековна осъдителност, с която аз съм абсолютно съгласен, че е масова и насочена във всички посоки, не само към публичното изкуство. И това съчетано с малко познание ще ни даде такива криле, че просто абсолютно не знам докъде ще стигнем до Люлин планина чак. А сега се връщаме при Александра Гюзелева. Шани, разкажи ни повече за активно вещество. Да, и активно вещество, както изложбата, за която ще говорим тук, са част от предишния разговор. Заслушах се във вашите думи за средновековната осъдителност. Като че ли имаме самочувствието, че ставаме все по-толерантни, все повече се придържаме уж към някаква политическа коректност, но сме доста осъдителни в социалните мрежи, а и в живота рядко се интересуваме как е един човек, цитирам твоите гости. Ето тази картина е част от изложбата. Картината е на Вихра. Вихра обаче не е реален човек. Тя е герой, персонаж. Персонаж от един спектакъл, за който ще говорим сега. Изложбата е в галерия Спацио, а спектакълът може да гледате тази вечер от 19.30 в център Дерида. Активно вещество се нарича спектакъла. Диамантова е актриса в този спектакъл. Режисьор е Стефан Прохоров. И нека да започнем с това да кажем коя е Вихра, за да не даваме повече загадки на зрителите. Вихра е художествен, драматургичен персонаж, главната героиня на пиесата «Активно вещество». Тя е художник, тя е на 37 години, живее с диагноза шизофрения, но въпреки всичко тя е доста интегрирана в обществото, има семейство и води с един съвсем нормален начин на живот. За да продължим предишния разговор, който завърши с точно това, осъдителни ли сме, какво значи интегрирана в обществото или интегриран един човек, който страда от заболяване, към което би трябвало да проявим разбиране, но така ли е всъщност?
Ами, този въпрос е, всъщност не е достатъчно провокативен. Всеки по някакъв начин се отличава от всички останали, но е факт, че всъщност по-голямата част от всички членове на обществото имат право на пълноправен граждански живот. Много често обаче всеки хора с най-различни белези на различност, в случая ние взимаме като повод хората с душевни разстройства, не получават достъп до такъв, не защото нямат възможност или право, а единствено заради нашата склонност да отстраняваме и да налагаме стигма върху това, което не познаваме. Затова и ние се занимаваме с проекта Активно вещество, който се състои от спектакъл Активно вещество, от изложбата Клозабин и от една малка социална кампания, която предстои. Да, след малко за кампанията. Какво е всъщност Клозабин? Нека това да това обясним. Това е активното вещество в повечето медикаменти, които са за лечение на психични разстройства и в частност шизофрения и биполярно разстройство. Предполагам, че ваша е идеята за спектакъла, тъй като вие освен с театъра се занимавате с психология, а и с рисуване. Да, моя беше идеята за текста, която по текста се формира вследствие на интереса ми към психологията и когато нали, малко повече навлязах в тематиката, разбрах за стигмата, за неразбирането, много често породено от дезинформация и стигнах до написването на текста, но оттам нататък, свързвайки се с Стефан, вече идеята за как да се реализира текста на сцена е изцяло негова. Добре, а картините, които виждаме, те са ваше произведение през погледа на вихра, така ли? Да, точно така. Тоест, те са си, може да се каже, че са наполовина мои. Не, аз съм ги рисувала, разбира се, но са през погледа на героинята. Тоест, какво вижда, какво мисли, какво чувства тази вихра? Вихра, да, тя обича много абстрактно изкуство, тя има един по-съвременен поглед за света и живота, обича да опитва нови неща и е фен на орхидеи, както се казва и всъщност главния автопортрет от изложбата. С който започна нашето пряко включване, ние го видяхме. Добре, спектакълът върху какъв текст стъпва и как развивате тази сложна тема? Спектакълът стъпва върху текст, написан от Диамантова, като той, като сценичен език, е изцяло разработен в рамките на нашия екип, който освен на двамата включва също така сценографа и автор на видеото Кети Маринова и композитора Емелиан Гацов Елби. Темата всъщност е сложна не за друга, защото предполага спекула, предполага изкривена документалност. Текста на Дия, който е вдъхновен от събрания сета за шизофренията от Есме Ланг и вследствие на доста консултации с специалисти, е художествено, но с много висока степен на правдоподобност, което ни позволява ние да разглеждаме тази тема като обект на театъра, като обект на изкуството, без да взимаме страната на предполагаема документалистика. Напротив, нашата цел не е да подадем един документ и да обучим някого, който да дойде да гледа и да той да излезе образован по темата. Не, ние искаме да поставим всеки един зрител в обувките, в ситуацията на съпреживяване, от която имаме нужда. Да има емпатия, в крайна сметка, у публиката. Нали? Това е, да кажем, една от целите на театъра. Не знам какви са целите на театъра, но със сигурност ние се опитваме да направим театър, който да има някаква измерима полезност. Много добре казано. Добре, кампанията, социалната кампания, каква е? Към кого? Стефан, да каже малко повече за това. Стефане, кажи. Всичко това е нещо, което предстои в интерес на истината, но ние планираме обръщане на по-сериозно внимание върху всички тези проблеми, за които говорим в момента. Най-вече чрез присъствие в социалните мрежи. Не мога да ви разкрия всичко, защото предстои да се случи, но спектакълът е насочен към много широк кръг от зрители. Предстоят ни срещи с студенти, разговори, дискусии, дебати. Тоест, опитваме се да отворим художествения свят и проблемите, които се съдържат в него, към максимално широк кръг от зрители, така щото да има връзка между това, което ние творим и това, което се случва в истинския живот. Този въпрос е доста изтъркан, отговорът е ясен, помага ли говоренето, помага ли изкуството на разбирането на тези проблеми, но ето с това започва като че все повече говорим за толерантност, говорим, но резултата какъв е? Ние вярваме, че ще има резултат, но все пак премиерата предстои тази вечер, така че след това вече ще може да видим спрямо дебатите и обратната връзка. Тоест предвиждате дебати след спектакъла или те ще се провеждат отделно? Уми,
Днес ще има, разбира се, празник по случай премиерата, но по-нататък планираме да има такива свързани дебати след спектакъл. Добре. Тази вечер в Арт Център Дерида, 19.30, може ли да обявите друга, следващата дата за спектакъла? Следващата дата е 9 март в Център Дерида и отново зрителите ще могат да видят и изложбата в галерия Спацио, която е от другата страна на улицата. Добре, много ви благодаря. На добър час още веднъж да поканим нашите зрители. Тук в галерия Спацио е изложбата, която е свързана, както разбрахте вече каква е връзката с спектакъла Активно вещество, чиято премиера е тази вечер от 19.30 и следваща дата на 9 март. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Следват културни акценти за днешния ден. L'occhio, finestra dell'anima. Днес от 15 часа и 30 минути в кино Влайкова може да видите биографичната драма «Аз, Леонардо» на режисьора Хисус Ламберт. В нея са представени ключови моменти от живота на една от най-известните фигури на Ренесанса – Леонардо да Винчи. Освен художник, Леонардо е скулптор, архитект, учен визионер, поет, музикант, философ, анатом, инженер и изобретател. Универсалният човек, който е можел почти всичко, е създал най-известните шедьоври – «Мона Лиза», «Тайната вечеря», скицата за пропорциите на човешкото тяло – «Витровианския човек». Той завещава и многобройни изобретения, изпреварили времето си, но останали само на хартия. Огромен е приносът му за развитието на анатомията, астрономията и инженерството. Опознайте подробно личността му този следобед. А в Театър 199 днес може да гледате спектакъла «Нос», създаден по едноименното произведение на Гогол и под режисурата на Веселка Кунчева. Повестта е написана преди повече от 200 години, а текстът е определен като абсурдно сатиричен. По времето на Гогол, учените смятали, че носът е способен да разпознае 3000 различни аромата, но последните изследвания сочат, че те са може би 1 трилион. Освен това, той изпълнява толкова много други важни функции. На първо място диша. После служи за резонатор на гласа, когато пеем, дори да е фалшиво. Предпазва белите дробове от прах. Киха за наше голямо удоволствие. Освен изброеното до тук, по носа можем да преценим характера на онзи, който току-що е застанал срещу нас. Обемистия нос издава сила. Малкото носле – спонтанност. Дългият нос имат хората с ясни цели. Къси носове пък носят услужливите. С чип нос – оптимистите. Правилният нос е признак за интелигентност. А гърбавият нос отчитава качеството на всички споменати форми носове. Гогол е имал доста гърбав нос. Гениален нос. Началото на спектакъла е в 19 часа и 30 минути. А сега пазете децата си, скъпи съотечественици, защото ще си говорим за Джудит Бътлър. Той стана на 65 години. Наш гост е Антонета Колева и с нея ще наистина направим анализ на един човек, един теоретик на джендър и идеологията. Можем да кажем, доста непознат у нас. Освен, разбира се, и вашите лични усилия това да се, да, да се експонира в пространството. Добър ден на всички. Много се радвам, че ще си поговорим за Джудит Бътлър. Тази прекрасна жена, чието име е вероятно най-известна интелектуалец, академичен по цял свят. Всички знаят нейното име, всички имат мнение за нейните тези, но уви, според мен, почти никой не я е чел. Не е чел от край до край това. Или дори не я е отварял, бих казала аз. Като аз разбирам иронията в вашия анонс, разбира се, да, има си хаз, няма как но се въздържа. Дълбоко съм против самата конструкция джендър идеология. Такова нещо няма. И това е конструкция и, на... Нали си говорихме, да, че там трябва да почнем с всичките ни грешни конструкции, грешно то говорене за цялата тема въобще. Много съм благодарна, че така започваме. Аз мисля, че освен фейк нюс, които са си всъщност едни откровени лъжи, има и фейк анализи, и фейк книги, и това са злоупотреби. Значи, Джудит Бътлър, която е, ето това е нейната основна книга, да, която е правена на български преди доста години, слава богу, не е много дълго след нейното излизане на оригиналния английски език, безпокойството около родовия пол. Джудит Бътлър е преди всичко политически теоретик.
Тя е теоретик на етиката също така, особено през последните години. Ще си поговорим, надявам се, накратко и за последната и книга, която носи тук на английски. Тя се казва «Силата на ненасилието» и е известяване на една нова етическа парадигма. А освен политически и етически теоретик, Джудит Бътлер е изключително добър философ, вероятно най-високия в символен смисъл, наследник на французина Мишел Фуко, който не вярвам, че ще има човек със здрав разум, който да оспорва постиженията му. Но, уви, тя се превърна поради нейната смелост, поради нейната радикална мисъл. Обществото не обича радикални хора, обществото не обича радикални промени, то не обича да бъде разтърсвано във всекидневната си дрямка и да му бъде показвано, че някакви неща, които той мисли за вечни и непроменливи, всъщност са културно конструирани. Под културно имам предвид социално. Тоест, да сме наясно, че така употребявам този термин. Култура е символ на социалност. Човек е културно същество, противостоя му природата, той не е природно. Ако беше в природата, нямаше да е човек. И като културно същество, той се конструира от културата, в която влиза с раждането си. Можем да тръгнем към идеята на Джудит Бътлер за културно конструиране на пола. Аз избягвам думата джендър. Аз мисля, че тази дума... Кажете, що влезе? Тя е като някакво туморно образование, което навлезе. Туморна клетка, която... Точно така. Плаши с джендеми и, да. И какво още имаше други... Норвежци лазат. Норвежци лазат от всякъде, да. И всички ще вземат дечицата на всички, да, и ще ги накарат да си сменят пола и да вярват в някакви измислици за собствената си сексуалност, тяло или права, ако щете. Всъщност, Джудит Бътлер винаги е била... като блестящ философ, завършил в Йел, преподава в момента в Калифорнийския университет на Бъркли. Джудит Бътлер винаги е била човек с изключителна чувствителност към начина, по който обществото, налагайки собствените си норми, неизбежно причинява страдание на хора, които са малко по-страни от нормите. Независимо дали тази норма е биването хетеросексуален или биването бял мъж с средностатистическо икономическо положение. Или биването човек, който живее в собствената си страна като норма спрямо имигрантите, които влизат отвън. Или биването свободен човек спрямо затворника, който по някакъв начин е нарушил нормата, но не се знае доколко и който също има права, защото е човешко същество. И този човек, този философ, тази философска Джудит Бътлер, чувствителна към тази проблематика, насочва усилията си именно към сферата на отнасянето на човешкото същество към собствения му пол, към собственото му тяло и към собствената му идентичност. И с това, с написването на тази книга, където тя ни представя своята теория, тя става невероятно известна. Значи най-цитираният в момента хуманитар в цял свят, изток, запад, север, юг, е Мишел Фуко. След него, втория по цитируемост е Джудит Бътлер, именно с тази своя книга. Безпокойството около родовия пол е термина, с който на времето ние издадохме тази книга. Той беше резултат на много обсъждания. По онова време, преди 15 години, никой не говореше за джендър в България и ние правихме много усилия с една поредица от книги да вкараме това като тема на дискусия, за да се намери български аналог. Защото за мен вкарването на калки като джендър, дълбоко съм убедена в това, е вкарване на, както сам казахте, ракови клетки, около които започват да се образуват тумори и в крайна сметка тези тумори разяждат не друго, а тъканта на нашия разговор, в който ние живеем като човешки същества. Тоест, ние спираме да разговаряме, когато помежду ни бъдат поставени едни не носещи никакъв смисъл калки, т.е. заемки от чужди езици, които се използват от едни или други кръгове за пропаганда, манипулация и най-вече за всяване на страх и омраза. Защо? Защото, примерно, ако... един прекрасен човек, който живее в едно малко граче, никога не е допирал до хуманитарни изследвания, до подобен род книги или макар и на доста по-ниско ниво книги, които са извън
Извън художествената литература. Което е нормално, защото в Вакарел, Джудит Бътлър, повярвайте ми, не е добре познат. И в Вакарел, и в Бусманси, и в Карнобат, и навсякъде. Ако този човек по някакъв деликатен начин разбере основната идея на тази книга, че, да речем, ако се родят две бебенца, две човешки телца, с биологични сексуални органи на момченце и момиченце, това до тук е пол, природен, биологична основа. Но в момента, в който ние изкъпим тези две телца и сложим едното в розови дрешки и го завием с розово одеялце, а другото с сини дрешки и сини одеялце, ние вече му налагаме една социална конвенция. Защо момченцата трябва да са с сини, а момиченцата с розово? А защо не би могло? Така сме решили. Да, но ето Джуди Бътлър ни казва, нека да бъдем по-свободни, нека си дадем сметка, че това са наши решения и избори. Да, те са правени и са много отдавна, те са залегнали в поколения, в традиции, но нека не смятаме, че това е единственото възможно. Разбира се, примерът е мой, но защо да не обличаме момиченцата в зелено, момченцата в оранжево? И в тази идея, че културата, в която ти се появяваш, неизбежно ти налага някакви норми, с които да се съобразяваш. Ако си мъж, може да стоиш крак с широко разтворени крака. Или ако си жена, може да се разплачеш, но ако си мъж, не е редно. Културата очаква от теб да бъдеш твърд, стегнат, солиден, издръжлив на емоции. Тоест ти във всекидневното си поведение, като човешко същество, задействаш едни културни правила, сред които си се родил. И това те прави човек с културно конструиран пол. Всекидневно твоето поведение, постъпките ти, думите, които употребяваш, жестовите, които правиш. Просто не е машкарско да прибиеш детето си или жена си, нали? Да започнем от там, от най-просто. Не е проява на мъжественост, а на гнус и страхливост. Гнус и страхливост и омраза. Значи, и да затова... Но тук натъпваме в много дълбоките води на стереотипите въобще. Изключително. Към всичко. И нали? За какво се употребяват те? Но това е Джудит Бътлър, нали? Ние от там започваме. Да, да. От тук тръгваме. Стереотипа. Точно така и аз моля високообразованата академична част сред аудиторията на това прекрасно предаване да ме извини, че толкова елементаризирам, но аз имам преднамерената цел да опростя нещата така, че да бъда разбрана от всеки. Ето тази прекрасна концепция на Джудит Бътлър, че моя пол е нещо, което аз всеки ден изпълнявам пред вас като общество. Когато стана сутрин, когато дойде тук в студиото, да използвам определен речник, да правя определени жестове, да се държа по определен начин, да се обличам по определен начин. Това идва от обществото. Да, сексуалните ти органи са биологична даденост, но другото ти идва от обществото. Тази брилянтна идея, която има една единствена цел, да даде на хората разбиране и да увеличи степента на тяхната свобода. А следователно щастие, защото какво друго иска човек, освен да бъде щастлив? Свободата е част от щастието. Това нещо беше изопачено. Някои от хората. Изключително. Да, някои от хората, вероятно, са тежко патологизирани, да. Живеят с идеята да са свободни само те, а другите да бъдат максимално ограничени. Но тази известна идея, специално в България, вкарана с калката джендър, беше изключително изопачена и калката беше използвана за това, да всява страх. За какво ли става дума? Какви ли са тези хора, които биха могли да бъдат наречени? Този, чието име не се споменава. Малко точно такова стана. Точно така. И според мен една от нашите задачи, госпожо Колева, е да променим това нищо говорене, защото то всъщност не означава нищо. И какъв според вас е начинът, по който това може да направим? Да, да. За мен да говорим за пола, като за нещо, което е част от нас самите. Просто няма как да не говорим. Да, и което е гъвкаво флуидно. Да, точно така. Ами ние трябва да говорим, защото в някакъв смисъл си го дължим като уважение на самите себе си. Както каза самата Бътлър, тя е блестящ събеседник. Има едни разкошни интервюта, надпреварват се. Аз вчера гледах някои интервюта. По цял свят да влезе. Много интересно. Изключително разбираемо говори, за разлика от книгите, които, разбира се, са малко по-сложни. Да. Но когато я питат, защото в Бразилия, по същия начин като в България, в резултат на подобна кампания, на нея посрещат за едно академично събитие в Бразилия, на летището някаква организирана тълпа, реакционери, които са направили нейно чучело, което изгарят.
Защото, виждате ли, тя руши човешката така, природа. Признак на уважение, да. Признак на уважение, да. Огромно внимание. И един журналист пита Бътлър, какво да се направи против такива акции? И тя самата казва, ами да четем, да четем, да четем и да разговаряме. Ето това е, което според мен ние трябва да правим разговори, дискусии, та първо да се почне към една работа по истинско вежо, т.е. с познание на влизане на това понятие в нашия език. Първо трябва да се тръгне от там и после да се продължава с текстови и книги. Защото в крайна сметка много добре знаем, че злото не би победило, ако ние не оставахме бездейни. Тоест, ние трябва да вървим в тази посока, да показваме, как се казва истината, да скъсваме красивите златни вуали на лъжата, защото понятието джендър е обвито в лъжа. Това е една много човеколюбива теория, която защитава правата, между другото, на много младсинства, както казах в самото начало. На всеки общо взето. Защото, извиняйте, но нима всеки един от нас в някаква ситуация не е младсинство. Ими, разбира се. Да. Аз бих казала, има ситуации, в които жените са младсинство. Нищо, че сред населението на Земята броя на жени е повече. Определени социални културни норми правят така, че жените се чувстват като младсинство. Или има ситуации, в която добре образованият човек се чувства младсинство с нарушени права. Говорете ми уви, за това. Но уви. Темата е безкрайна. Аз се надявам, наистина, госпожо Колева, ще продължим във времето, докато сме тук и на своя боен пост. Това са задължителни разговори, тъй като ние, говорейки за Бътлър в случая, но и по принцип през цялото време, нашепваме, че има голяма опасност да напуснем този свят прости. А това не е хубаво никак. Трябва да се чете и трябва да се знае. Трябва да се чете. Благодаря ви много. И аз благодаря. След една година отлагане постановката «Балканска сватба» вече е в афиша на Русенския драматичен театър. Автори са Ивайло Ненов и Ваня Георгиева, а спектакълът е вдъхновен от Бертолд Брехт. Премиерата е тази вечер на голяма сцена в доходното здание в Русе. Скачи на копчетата! Ще танцувам в лукът! «Балканска сватба» е спектакъл на контрастите. Режисьорът Ивайло Ненов го определя като опит за излитане с закърнели криле и опустошаващо приземяване. Това е спектакъл за тънкия баланс между емоционалност и интелигентност. И как когато този баланс е нарушен, тогава се стига до много тежки грешки. И това е много актуално, особено пък за темперамента по нашите земи. «Балканска сватба» проследява етапите от посрещането до изпращането на гостите. Какво може да се случи на едно такова красиво тържество, когато всички са дошли с най-добри намерения, но е нарушен този тънък баланс между емоционалност и интелигентност? Това са хора от Балканите, събрали се в Берлин. Ето още един контраст. Спектакълът е пълен с контрасти. Най-силно посланията и дори емоционално се усещат през контрасти. Сценографът Теодор Киряков е заложил като акцент в декора амбалажната хартия с надпис «Чупливо», в която е завито сватбеното тържество. Рушащите се мебели върху напомнящия циркова арена подиум са намек за отдавна разпаднала се душевност. Официалните костюми на сватбарите контрастират на пазарските чехли, които са патент на нашите географски ширини. Този спектакъл не е чиста комедия. Това е по-скоро трагикомедия. Но то е нормално за сватба. Музиката за спектакъл е композирана от Пламен Мирчев Мирона, а хореографията е на Александър Манджуков. Ролята на кума е първа изява на русенска сцена за актьор от Малаградски театър зад канала Христо Пъдев. Не бях репетирал от много време с колеги извън моята трупа и беше предизвикателство за мен, чисто логистично също така, защото аз през някой ден имам представление в София, пътувам, връщам се и репетираме, но за мен бе удоволствие. Аз обичам предизвикателства като това. Актьорският и постановъчните екипи определят «Балканска сватба» като сигнална лампа. Едно напомнене, че всяко наше решение е следствие от изпълнението на рецепта от две основни съставки – разум и чувства. А балканците са метафора за лошата преценка в използването на пропорциите. Но според авторите, макар и всички да сме в кълта, някои от нас все пак успяват да погледнат към звездите. Пък в столичната галерия Нюанс до 7 март можете да разгледате изложбата «Мълчание» на художника Бойко Колев. Вижте повече в следващите няколко минути. Пет, четири...
Бойко Колев е определен като един от първите хиперреалисти в България. Изгражда своето майсторство след години рисуване на копия и изследване на творбите на големи световни художници. Сред тях са Леонардо да Винчи, Ван Гог, Клод Моне, Салвадор Дали и Рене Магрит. В своята настояща изложба «Мълчания» чрез изкуството Бойко Колев се сражава с шумотевицата, която ни заобикаля. Картините му са описвани не като тихи, а по-скоро като мълчаливи. Мълчания пристигна след като вече имах друга идея. Аз започнах тази изложба да я подготвям като сенки и отражения. В един момент, когато завърших нещата, или аз ще обясня след малко как се отказах от нещата, реших, когато ги погледнах всички неща, че те са тихи и мълчаливи, всяка една мълчи. Когато имах първоначално на човек, му идва една идея. След това застава пред бялото платно и започва да създава тая идея. Тя започва да... Тоест, това е нещо като раждането на живот, като дете. Както се възпитава и ражда дете, всъщност. Тя започва тая работа в един момент да диша и да живее. Когато започва да диша и да живее, тя започва да има вече и характер. Ти започваш да я възпитаваш. Тя започва да се съпротивлява. Ти пак я възпитаваш. Тя пак се съпротивлява. Морално всячески я възпитаваш. Това е процес на работа. Това е пътя на създаване на работа. Това са формите и цветовете, които си създал. И вече тук идва мълчанието. Има една обща... Така много ми харесва фраза, че да мълчим по една и съща тема. Има едно, това е, всъщност е това. Това е между зрителя и работата, това мълчание, тази тишина. И затова аз не мога да кажа какво съм създал, а зрителя би следвало да каже какво съм постигнал по някакъв начин. А сега ще направим опит да се свържем с Възкресия Вихора и да говорим относно проекта Календар на емпатията и дните за борба срещу тормоза в училище. Възкресия, дали се чуваме? Абсолютно се чуваме този път. Прекрасно. Много се радвам, че сме заедно, макар и само през телефонната слушалка. Разкажете ни, естествено, за проекта, за да и нашите зрители да бъдат съпричастни към този иначе много важен проблем. Да, първо трябва да кажа, че проектите, които стартират тази седмица или провеждаме тази седмица, са два. Особено важен ден за днес, 24-ти, може би вече сте имали в репортажа нещо важно. Това е ден на розовата фланелка, международен ден за борба срещу тормоза в училище. И част от снимките, които ще видите, е нашата акция с ученици от две училища, които провеждаме. А на 27-ми, което е събота, всъщност така признатия ден за Международен ден за борба с тормоза в училище. Стартираме кампанията си «Няма невинни наблюдатели онлайн», която ще трае до октомври месец. И ще представя един спектакъл, чиято тема е, той е журналистическа драма и чиято тема е подчинена на именно на този проблем. Това са активностите на една инициатива. Ние нарекохме себе си платформа Артисти за ненасилие. Това е една група от над 40 човека на всяка възраст, на всякакъв жанр. Drum and bass миксери, млади визуални графици, дипломиращи се актьори, звезди от киното. Това са хора, които поставяме този проблем и му даваме някакво тяло и глас. И се надяваме, и искрено се надяваме, че помагаме в тази вера на социалното общуване, да можем да обговаряме проблема. Защото страховете от обговаряне все още съществуват, за съжаление. Възкреси, как могат хората да се включат в този проект и също така къде могат да видят резултатите от тази абсолютно безспорно съгласие? Ние имаме
Facebook страница, която носи името на фондацията Платформата НЕ, която обединява всички наши проекти. А иначе тези, които искат да последват и да видят как точно върви спектакъла и да чуят един психолог, който ще я направи въведение към това, е на 27 от 18 вечерта Платформа Урбо. Но те ще видят всичко в Facebook страницата ни и събитието ще ги отведе директно на място. Повтарям, Платформата НЕ е нашата Facebook страница. Много ви благодаря, Възкресие, за това включване. Ще следим процеса внимателно и се надявам да говорим и още по този въпрос. Също. Благодаря ви много, на добър час. Ние ще завършим днешното предаване с една пловдивска и много важна тема, тъй като в началото на всяка година любимият ни Пловдив си спомня за Кольо Карамфилов с негова изложба и сега до 20 март ценителите могат да видят негови малко известни творби от различни периоди. В следващия репортаж можете да видите колоритния образ на художника в отказ от филма на Крум Филипов «Хеликоптер» от поредицата «Умносело». По традиция, в началото на всяка нова година, Пловдивската галерия «Люнион» представя изложба на Кольо Карамфилов. Един от най-любимите за много ценители на изкуството автор, оставил голяма следа в развитието на съвременното българско изкуство. Изложбата, озаглавена «Живопис и рисунки», включва избрани произведения от различни жанрове и периоди на артиста. Неговата комбинативна страст винаги е била очевидна към материалите, формата и знака, чрез които Карамфилов удовлетворява безкрайното си желание да експериментира и разказва, представя творчеството му Павлина Маринова, галерист и изкуствовед. Решили сме да покажем някои нови попълнения от колекцията на галерия Люнион, които постъпиха през последните две години. Те са в областта на живописта и рисунката. Мисля, че това е една добра възможност за неговите почитатели да се докоснат отново до мистичните и философски светове на Кольо Карамфилов, за които има много скрити послания или знаци, както той обичаше да ги нарича. Винаги, ако има нещо ново, ще продължаваме да спазваме традицията. Кольо Карамфилов продължава да бъде жив, видимо или невидимо, чрез картините си. И аз мисля, че той никога няма да бъде забравен, не само заради това, което сътвори, но поради сърдечността и любовта, която даряваше, и също така енергията, която разпръсна във всеки един, който се бе докоснал до неговото изкуство. Ей, чисти и красиви. Само дете не дам, много да влизате. Поставеното от Кольо Карамфилов творчество не е огромно като обем. В същото време е търсено от колекционери. Една очевидна предпоставка за честата поява на фалшификати на негови творби. Виждала съм подобни фалшификати, но те са много отявлени и са много измъчени. Така че ние все още за сега ги разпознаваме. Затова, защото най-вече в тях няма духовност, няма го преживяното, това, което Кольо носеше в себе си. И другото, което е, те са изключително наситени вътре, са се опитали да създадат, наистина правят комбинации от различни картини, докато Кольо картините ги правеше много бързо и на един дъх. Така че и това е другото нещо, по което се отличават. Дух. Това беше от нас за днес. Цялото предаване или части от него може да гледате на БНТ, БГ, на Фейсбук, страницата ни, в Космоса, навсякъде общо взето ни има. А сега останете с по-добрите новини, а именно обедните на БНТ.